Скъпа хора, днеска ще снимаме клипче. Значи, днеска направо съм малко преразбуден, понеже снимам. Опси, една кола ще да ме сгази. Заснел съм 2 клипчета на Miami Vice Town. Или по-точно съм заснел 2 клипчета. Пуснал съм едното да се... Заснел съм 2 клипчета, пуснал съм ги в YouTube. Още 2 съм такова. Аз такова заснел. Едното се качва, другото после. И сега отново ще кача. Само че този път ще е на PewDiePie Super Simulator. Ох, майже, хората не съжалявам. Искам да ви покажа моята стая и какви неща имам. Понеже нямам интернет, трябва да съм у нас да разглеждам стаи. Обаче говоря на телефона. Чакаме. Вижте, хора, вижте. Така стаята ми е мега яка. Само това тук го размесих, ще исках да сложа кученцето на него. Ако не виждате кученцето ми, е тук. Да се знаеш къде. Така. Имам една идея, която да правя. И това го има в повечето стаи. Значи, като леглото, аз ще го купя, ще го сложа ето тук някъде. Ей, тук ще се го сложа леглото. Ей, този кръг. И там, нали, вече си имам възглавници, защото съм си купил 2 котки и 2 възглавници и по 2 чини. За котки така са 22 хиляди, добре. И слагам възглавници на видеото. Сложа там. Това е те динозавъра, котката нещо. Сложа само котенците и кученците. Може и само кученците, зависи. Както това е приятели. Значи вижте, тази стена ще хода на стаята ми струва по 2 милиона и 10 хиляди. Пък задния фон струва $50. И за да ви покажа, че нещо не съм читнал, сега ще ви го покажа. Ето, погледнете. Той си е купен. И е яко стаята. Ето този новия стол. Това не е стол. В момента склон картинка на иллюминатите. Обаче не ще слагам в кутията с нещата, които не трябват. Между другото мисля, че вече това е 3-ти или 4-ти епизод на PewDiePie Super Simulator. Най-вероятно е 3-ти. Ще се забелязваме, че ви говоря с различен глас. Това са котените. Не смисъл. Така, кученцето. Така според мен, вижте сега. Ще ви покажа. Ето, тук е. И тук където виждате зеленото, дето е за разместване. Тук е 25 часа стаята. Която като имаш парче с хората, и ако имаш дете, ще правиш парче с своите приятели, ще си там, пък детето ще е и тук. Ще да скъпа тук. Орел. Влади. Едно вапле. Ма твоето какво не мога? То не го пише, ама трябва да знаеш. Някой те пита.
На мене ми газа басан, пак на кучията ми от телефона. Това е. Да. Говори с едното. Ето, погледнете, имам 1,61 милиона гледане. Което е добре, обаче събирам време на нещо да бъда скъпа, да мога да скъпи нещо. 2 милиона и 19 прока. Така. Да, идва, нещо ми трябва. Добре. Това е цялото ми трябва, много бързо трупат. Този стол, не знам, че се видяхме просто да има някакво разнообразие от столовете, а не само едни и същи са столовете. Според мен няма смисъл да слагам зад три по-точно столове, обърнати с гръб към телевизора. Хем ще тия деца обърнати с лице към телевизора. Няма да могат да видят, ако някой седне там, а пък тези, които с гръб също трябва да се обръщат като нормални. И да, бусна съм си доставка от 1 ден и 7 часа. Стана 1 ден и часа. Казвам за абонатите. 504 780. Наистина съм изненадан. Скоро бях 300 000. Обаче, добре, идва и мине с 1000 абоната. Просто не знам, според мен стаята ми е мега яка. Обаче ще трябва да направя едно маличко разместване, вероятно. Вероятно ще мога да направя нещо директно тук. Чакайте. Повечето дикона, да слагаме тук. Да видим хората дали ще ми харесват, как си ги видим. Да, просто ще да маска, не харесва. Това ще така добре. Все пак това ми се това, за да взем силното. О, не, направих огромна грешка. Ами сега леглото как ще е? Ми карай пък, като моят човек спи. Трябва да е телевизор, умрява за телевизора. И ето точно, ето тук ще бъде леглото, дами и господа. Не знам точно на кой левел се включва, но аз мисля, че съм да преден левел. И последен някакво ми се смисъл. Спомням, че не е другото легло. Ето е само едни телови и един грозен матрас. Ами аз мисля, че не съм толкова. По-грозно става стаята. И хора, днес е 26 ноември. Дават го вторника да вали сняг. Но да видим, може и по-рано. Тогава ще направя клипче. Съпочава всеки думи посещение, но аз тази това и няма да правя също неща, просто споразаляме с един мой приятел Вене. Аз споразалям с брат ми и с... Нали? Ама... Така ще бъде стаята. Но чакайте. Аз съм го объркал. Може да е твърде близо, но няма тя и място за леглото. Тук центъра ще мисля, че свободно ще бъде. Много от хората днес, като ме гледате, това клипче. Няма да го спорствам, просто искам да кажа едно нещо. Значи, лошото е, че
Като нямам никакво, дори не е тъпка легло там, те не се включили като му легло. И тогава, като не се включили като легло, аз не искам да вземам това гадното легло. Аз не вземам да е хубавото легло, това е това гадното, и те нищо не остане направо. И хората ще помислят на толкова къде спил. Каква е тази стая? Съжалявам. При мен ще спи котката, а пък кученето спеше на земята. Да видим. Ще направим. Ама някои хора се правят много крипи стаи. Що го правят, не знам. Ще го направим по естествено. Охо, 27 станахме. Така, по-горе. Ще струва 153 000. Относно левел, така най-високия ми е 18 лева, затова за дома естествено. Аз не правя на тази вещ, или пък на смеха. И на смеха имам доста, и на вещи имам доста, ама просто аз някои неща само и само да видим левела, защото ми трябва. Някои хора, дори някои хора не знаят, че може да се слага в тази кутия там горе. Вижте ми дай дългото видео. Това е 170 292. И първите ми 4 видеа са такова с растения и гейминг. Повече пъти искам да си хващам релици, освен ако не успея. Защото сме готови, да господа. Почти. Останаме тук, подявам те. Чакам да стане 2,19. Да мога да си взема нещо е дойда в рейбовите издойда. Не е готово, това е лошо. Каска да взема от най-скъпите. След 2019. Взема и това. Нещо такова, просто е представено. Вижте, 32, 30. Знам, че е това най-горното видеото му 129 минути. Събере над 45 000. Окей, това второто ще събере над 110 000. Това третото ще събере и това над 45 000. Да видим се. Орелчето! Ами господа, готови ли сте? Готово и yes, и цяло 38. Сега взимаме това. Взимаме и сапаната малка топка. И така. Свършваме клипа от тук. Надявам се да ви харесало. Харесайте, коментирайте, се абонирайте за още клипове. Или да качвам редовно, защото не искам на печа клипи или кой ще качва. Надявам се да ви харесало. И отнем. Чао, чао!